Включваща заетост. Всеки човек с увреждане има право да работи в нормална трудова среда, за да се развива и допринася с дейността си. Но често хората с увреждане имат потребност от подкрепа, за да станат част от един екип. Включващата заетост е международно приет подход за развитие на организационната култура на една фирма, институция и организация. Подходът има две основни цели – създаване на достъпна и включваща работна среда и подкрепа за трудова заетост в работната среда на служители с увреждания. За постигането на тези цели се изисква партньорство между служителя с увреждане и работодателя. Задача на служителя с увреждане е да дава информация за потребностите и ресурсите си, да участва в адаптирането на работната среда и да допринася за развитието на екипа. Задача на работодателя е изграждането на включваща среда, в която увреждането не води до изолация, а се превръща в част от спецификата на работното място. То става по-достъпно и атрактивно. За да се постигнат тези общи цели, е необходима работа в един екип. Личните истории. Това е личната история на Англика. Тя е психолог и семейен консултант. В момента работи в Център за обществена подкрепа, в който консултира деца в риск и техните семейства. Казвам се Англика, на 28 години съм. От 17 години съм в град София, като причина за идването ми тук беше желанието да получа качествено образование и последвано от желание да се реализирам професионално. Завърших психология, след което продължих с опитите за надграждане. Семейното консултиране се оказа сферата на интерес, която ме завладя. По длъжностова характеристика аз съм социален работник. Приоритетно се занимавам с консултиране на семейства. Всяка среща с потенциален работодател ми е помагала да мисля за себе си. В първо лице единствено число, да се опознавам и да искам да се подобрявам по някакъв начин. Хората от помагащите професии, повечето от тях знаят, може би и останалите, че работата с себе си, с личния опит много помагат и да бъдеш един помагащ специалист, един професионалист. Какво имам предвид? Като всеки човек преживял загуба, под загуба визираме невъзможността да притежава нещо, в моя случай невъзможността да има отлично зрение. Така, загуба малко абстрактно в кавички го слагам. Се подложих на лична терапия, която мисля, че ми помогна или поне ми даде насоки да заобичам повече себе си, да се приема с въпросния дефицит и дори да извлека позитиви. Да заобичам различието и да го приема. Защото приемането, не говоря за премиряване, за примирение и за отказ от борба, приемане като част от себе си, част от обичане, това много, много помага на личността да се развива. Ценности. Да бъда независима и да бъда полезна. Това е личната история на Хари. Той е магистър по право и консултант по правата на човека. Има богат професионален опит като експерт в общинска и държавна администрация, както и в неправителствени организации. Участвал е в работата на Комисия за защита от дискриминация. Аз съм Хари Харалампов, учил съм в специално средно училище във Варна, т.е. специално за деца с увредено зрение. После съм завършил право в Софийския университет. По различни причини, но най-вече от интерес съм започнал да следвам и други специалности. Сега завършвам икономика на човешките ресурси, някои магистърски програми в Нов български университет, които имам желание да довърша и ще ги довърша, но все още не съм поради такова стечение на обстоятелствата. Работил съм на доста различни места. Тук специално и неправителствена организация, Център за рехабилитация и социална интеграция на лица с зрителни увреждания. Тук не работя точно по трудов договор или общо на свободна практика, за да консултирам лица с зрителни увреждания по правни въпроси. Иначе съм работил и в администрация.
работата се намира по различен начин. В общинската администрация бях поканен персонално, в Комисията за защита от дискриминация се явих на конкурс. Тук също бях поканен, тъй като ние в средите на Съюза на слепите се познаваме общото и също ми беше отправено такова предложение. Специално при тази работа не ми е нужно кой знае какво оборудване на работно място. Тук е достъпно в някаква степен. Инструктор по мобилност и ориентиране, който е тук към рехцентъра, ме обучи, за да ми покаже маршрута, нали, как да стигам до тук, понеже аз преди това не го бях ползвал. В другите места, където съм работил, имаше известна необходимост. Оборудваха ми работните места с специалния екранен четец и синтезатор, с помощта на които ползвам компютър. Това е специализиран софтуер. Тук се ползва моя личен, затова не са го оборудвали. Проблемите на слепите общо са от всяко естество. Има водене понякога на необходимост от водене на писмена документация, която слепия сам не може да води, трябва да се моли на някой колега. Аз лично не обичам подобни ситуации. Не ми допадат, предпочитам да се измислят някакви други начини, да се води документацията електронно или предимно електронно, защото се чувствам зависим от някой и ми се показва всъщност какво не мога, а пък аз не се чувствам особено комфортно от това нещо. Другото са вече напълно естествените взаимоотношения в работен между колектива, където няма особено значение сляп ли човек или не в определени ситуации. В други има, нали, примерно тук сега няма, тъй като център и без това е за рехабилитация на слепи. Няма проблем, работят тук и други слепи, виждащите ги приемат нормално, защото те са с такава нагласа, че ще работят и ще обучават слепи. Но като се отиде в нормална среда, там има някакви проблеми както с приемането, така и с някакви предварителни негативни нагласи, незнание какво поведение и какво отношение да имат хората към колегата им, който не вижда, но всеки по-своему ги преодолява по някакъв начин. Сега зависи от много индивидуални такива вече, доколко слепи има възможност да ги преодолее, от характеровите особености на незрящите и на виждащите му колеги. Това са вече такива, към всеки трябва да се проявява индивидуален подход. Ценности. Да се зачита личното право. Обществото да опознава хората с увреждания и да проявява доверие към способностите им. От каква подкрепа имат нужда хората с увреждания, за да намерят работа и да се включат успешно в екип? Понякога в процеса по търсене на себе си, по израстване и интегриране е нужда една трета страна, компетентна. Било то от позиция на професионалист, да речем социален работник, трудов консултант, психолог, педагог. Или пък приятел, близък, който да поема негативния опит и енергия по някакъв начин, да тушира. Не се намират лесно. Реално намиране на работа на човека с увреждане му нужна много комплексна подкрепа и от близките, от приятели, от човек, с когото човек с увреждане да разисква какво може, какво му трябва, за да може повече и къде е било най-подходящо да работи. С увреждания най-големият проблем е, че когато първоначално се търсят работа, има такива, които се подценяват тотално, но има такива, които се надценяват тотално и като ги питаш какво търсят, те казват ми всичко. Само, че даже здрав човек не може да се търси всичко, камо ли човек се уврежда. Така че е нужен някакъв консултант, който да даде яснота, да
се избистрят целите и да помогне, след което да помогне и на човека с увреждане и на потенциалните му работодатели да преодолеят взаимно разни предварителни нагласи, предразсъдъци, неприемане. След това може да е нужна подкрепа и в екипа, сред колегите, ако в компанията за първи път се няма човек с увреждане или в там съответната структура. Понякога е нужна подкрепа и за създаване на трудови навици, тъй като хората с увреждане, които не са работили, някои пък смятат, че поради увреждането всичко може да им е простено и вършат неща, за които хора без увреждания биха така си тръгнали доста бързо. Какви характеристики на личността са необходими, за да намери човек работа? Стартирах с инвестиция в образование. Дадох си ясната сметка, че без компетенции аз не бих била нито конкурентно способна, нито компетентна. Изобщо бих изпаднала от системата, както се казва. Инвестирах в образование и в момента продължавам да го правя, след университета. Много търпение. Такива личностови качества, като умение да изчакваш, умение да преглъщаш загубите, умение да разбираш от срещната страна, да се поставяш на мястото на събеседника. Това мисля, че ми помогна. С какви нагласи на работодателите се срещате? Имала съм невероятни работодатели, така като се замисля, отворени за получаване на информация. Имаха нужда от малко повече информация. Конкретни неща. Как един човек с намалено зрение може да изпълни конкретна задача в рамките на един работен процес. Да речем, чрез адаптиране на работната среда, на технологиите в офиса, чрез подкрепа от колеги понякога. Но работодатели има нужда от тази информация. Хубаво е да се рекламират повече услугите в подкрепа на заетостта. Да се говори за тях, така че да станат достъпни за работодателите. Работодателя няма как самичък да се сети, не бива да искаме това от него. Било той най-добрият менеджер. Помощ отвътре, помощ отвън, работодателя има нужда от позитивно отношение от страна на помагащите организации, за които стана въпрос, и от страна на служителите с увреждания. От страна на всички служители, разбира се, но понякога сме склонни така да подходим с предразсъдък, прекомерно да изискваме, така, да ни разберат от първия път. Нужно е време, търпение, неосъждане. Никога не ми пречи, ако работодател ме попита как пишеш, когато зрението ти е толкова слабо, как четеш. Тези въпроси ме вдъхновяват. Това означава, ето той се интересува от мен. Това предварителен негативен стереотип, че слепия не може да има тази квалификация като зрящи. Работодателите не знаят. На мене са ми казвали, например, аз като съм ходил и те ми казват, ама вие нали знаете, че ми трябва човек, който да може да чете и да пише. И аз им казвам, че не мога да чете и да пише единствено с химикалка и нали, на обикновен шрифт, но иначе има начини, по които да чете и да пише. Дали са ме третирали различно? Понякога да. Понякога път съм усещала как така уж завуалирана, на шега, предават, т.е. делегират мои задължения на някой друг колега или пък нещо се опитват да му облегчават. Не им се сърдя за което, благодарна съм им. Се опитвам да се реванширам. Работя. Мнението на работодателите. Ключовата заетост е един добър, според мен, пример как в крайна сметка се интегрират по един реално работещ начин хората с увреждания. Лично аз работя в фирма, където имаме колега с интелектуални затруднения, който вече работи при нас може би 6 месеца. И смея да кажа, че
поне така по темата от каква подкрепа има нужда той и в каква среда трябва да работи той. Аз бих казал, че хората с увреждания е желателно, поне според мен, да работят в реална среда, тъй като една защитена среда реално може да е до време и не създава едни реални умения и компетентности за включване, такова, каквото бихме искали да бъде. Работодателите имат много сериозна нужда от подкрепа, когато наемат хора с увреждания. От една страна трябва да бъдат много добре информирани за качествата на човека. Естествено, целта на бизнеса е да генерира печалба. Затова на работодателя трябва да му се обясни какви са ползите от назначаването на човек с увреждания. Понякога хората с увреждания могат да вършат много по-добре работата, която здравите хора ще изпълнят. Примерите за това са много. Сега ми идва на ум, например, че едни от най-добрите масажисти са хората с зрителни увреждания, защото тактилната чувствителност е по-висока. Би трябвало, когато се пристъпва към наемане на човек с увреждане, работодателя много честно да бъде информиран за ползите и за проблемите, с които той ще се сблъска, за да има готовност да ги посрещне и да ги отрази правилно. В този план много добра работа биха могли да вършат трудовите медиатори, като изискването към тях е да бъдат максимално честни, да информират работодателя какво го очаква, защото естествено е безпокойството преди наемането на човек с увреждания. Естествено е естествена несигурността да се срещнеш с човек, особено ако нямаш такъв житейски опит. На работодателите трябва да се окаже подкрепа за една такава включваща заетост, от гледна точка на това да осъзнаят, че хората с увреждания имат нужда да работят в реална среда, да осъзнаят, че тези хора са равнопоставени и са конкурентно способни на пазара на труда. Съответно да се наблегне не толкова на данъчните облегчения, които предоставя нашето законодателство и нормативната уредба, а и да се помисли върху това как тези хора биха се чувствали пълноценни и как това ще им даде една мотивация да се реализират и че търсят не толкова заетост, а дори и кариера. Работата с хора с увреждания е сложна поради това, че уврежданията са толкова вида, колкото са хората. Задължителен е индивидуален подход. Задължително е много точно прецизиране на плана за работа с този човек. И постепенно подкрепата от страна на трудовите медиатори да намалява, докато човека се почувства уверен и работодателя също. Мисля, че това е един огромен човешки ресурс, който не е използван и би трябвало да има насоченост на цялата държава, на всичките институции към усвояване на този ресурс, тъй като знаем, че ние имаме сериозен проблем с кадрите, с застаряващото население. Затова от страна на бизнеса трябва да има виждане как биха могли да използват хората с различни видове дефицити. Посланията. Да преценяват всеки човек индивидуално, без да трупат предразсъдъци и това, че не познават някой, да не ги плашат, да го питат. Апелирам към работодателите, директорите, менеджерите, колегите, които подкрепят подбора на персонал, участвали са по някакъв начин и са имали възможност за среща или съвместна дейност с хора с увреждания. Споделите опита, който сте придобили. Позитивен, негативен, какъвто и да е. Споделяйте. Обичайте себе си. Търсете начин да се харесвате. И то не през очите на другите, било то работодатели, колеги, приятели, а през собствените очи. Ако не можете да се справите, може да се доверите на специалист. Какво прави държавата? Мисля, че не малко. Аз съм този тип хора, които смятат, аз трябва да помагам на държавата, а не тя на мен. Най-малкото да спазвам законите. Мисля, че го правя. А
апелирам към повече оптимизъм, към повече търсене. И нека сме настроени не към борба, а към партньорство. Да си партнираме. Мога да се обърна към хората с увреждания и към хората, които мислят, че имат някакви проблеми в процеса на професионална реализация. Търсете позитивни примери, оглеждайте се, защото те са около нас, много близко, ето на една ръка. Настоящият видеоклип е заснет в рамките на проект в един екип. Проектът е одобрен от Фонд Социална закрила за отпускане на финансови средства за организиране и провеждане на мероприятия, насочени към социално включване на рискови групи от населението.